Тенджера да този. Да, супер ти разнася. За който ще бръска. Или ми звъня? Че какво? Да, разбрах. Чакай, че ще изкарваме това. Или ще отвориш ли багажник? Чакай, ще отворя. Аз и тук ще ги взема. Ето. Ей, колко интересна снимка ще стане сега. Видео. Снимаш ли видео? Чакай, снимай. Не, то снима видео. Тя докато изкарам тия куци, такова Нали не останаха други на седалките? Нелито може ли да го носи? Нели? Обърни се към Бога. Имаш и DJI. Искаш ли DJI? DJI ти снимаш така, виж, и ще хванеш цветенците, много красиво. Върви с тях сега. И телефон. Ей да дойдат двамата тук. Айде, Чакай аз да изкарам тук. айде, двамата. Чакай, стойте така да го снимам. Гледай. Дръжте до 3 часа. Така цветята, докато се направим стойте малко. Докато всички вас Докато всичките си направим снимките. Че сега, че пък моето кола се Ей, вижда. аз ще снимаме това. Тук гледай, Неле. Или ти ще ги снимаш? Ами, Боби, ако Неле. не влиза в кадъра, ще ги снимам. Стой. Чакай, че много светло. Това ще падне. Чакай, дай ще ги падат. Там ще падне. Петка, не. Снимай. Виждаш ли? Аз снимах. Да. Искаш да такова, ще чакай какво. Ехо! Искаш да снимаш това? Сега ще се дръпна. Айде, елате да ги оставим. Къде ще ги оставим, Боби? Тук на пейката ли? Чакай да снимам и това. Елате тук на пейката. С тия. С цветята отгоре. Носи и Нели, елате тук да ги оставим. Дай ги тук колегичка, внимай, че има там такова да не се спънеш. Паре, ще успееш ли? Дай ще дойда аз.